Палашли, бот. Много. Продолжай. Трябва да гледам някой друг матч. Нямам идея как да го продължа това. Ако го направя някой ден. Не спочи ли? Контролера ми спря да работи. С коя трота? Да видим. С коя трота го правиш? Да, с коя трота ще играя. Джури. What the fuck, check? Feng Shui. И песни не в голова. Го промотна. А, не, той е тупа няма. Няма нормально. Те търкава го промот. Нищо, ако имаме 10 игра да изиграем, ще го промотна. Fight! Знам кога да я ударя. Final round. Fight. Когато не блоква и не прави нищо друго. То такъв момент няма. Мъжът си, ремач. Аз няма проблеми, ще дам ремач, ама някой да стане по-различно. А ние ме направо се излякат. Кофа. Няма да питай. Чек, ари първо Ниндей казва, приеми, след ти да ми кажеш, че си болен. Ари става ли тъй?
O! Откъде да знам, че може веднага да ми го направи и наобратно. Гош. Че да ти кажа няколко неща, ако ги знаех, които ги правя, можеш да го бия. Вероятно. Пазика, че се така мога да го бия. Добре. Изел. После ми кажеш, ти нормален ли си да му дадеш ремач, бе? Та ще му дам пак ремач и ще му пръсне. Ти беше чарит гейм. Охо! 111 точки ли, бе? Не съм врат, който не виждам. Смятай сега, ако спечелиш пак, ще вземиш сигурно... Сега дигнах ранг, няма взема. Е, да, ама той пак е... Пак е ултра, мисля. А, супер е, давам. Е, 50. Пропилях си ви тригъра. Не ми стигна и умрука до нея. Добре, честно ли не мога да я кенсъл напред да направи той, бе? Че, стига, бе! Ако знаех, че... Аз се паях лута, бе, на аз след той с комбо. Аз си...
по него не знам кога идва края на мапа. What the f- off? А, тук е изведнъж, бе. Game time. Ooh la la. You are currently ranked in the top 30,000 in Europe. Well, ain't you a high-def picture of strength? I'm shaking here. I'm shaking here. For those who I wish to protect. Round one. Fight! Type of power. Разбрах кога му остане на толкова с кръв. Наистина. Round 2. Fight!
Чек, то нормален ли е? Не знам, от девич ли зрео. Чек, бати комбата ми направи тос. Гош не съм го виждал да ги прави. Костана са, заби ми Windows. Ало? Аз ме да чувам само на стрима. Да чувам Дискорд само стримата. Странно. А сега се оправя, бе. Я пак кажеш. Едно, две, три. Хуя ми лъпни. Раунд 1. Едно раз. Човек, какво да направя срещу този? Какво да направя? Кажи ми. Кажи ми какво да направя срещу него. Телепорта е зад него с дашкан. Човек, мани го той, че ма фани абсолютно всеки път. Човек, право ме изнервя. On road to 1000 EO. Мам, много време, когато на мили игре. Ааа,
in the top 30,000 in Europe. Top 30,000. What? Okay, let's rumble. For those who I wish to protect, I will fight you. Round one. Fight. Jay Stylus. Teve uma peça de chutão. Deba fazer as batas. Mama moja, kako je. Че, какво е ти, бе? Фак, рада ти, дед, нямам идея за какво става въпрос, бе. Final round. Fight. Dude, so much double fast. Минал им рукам през него, е. Това ще ми прави про... Ау, човек, не мога! Не мога като нормални хора да ми се падне постоянно Рю и Кен, е. Което ю е! Какви са тия за работи, бе? Всеки удар изпреварва моя, който направя, бе. Всеки майка ти да иба и пца блокваш, нали, бе.
warm up. Final round. Fight. Изял. You win. Прямо се чуя нещата, които говориш, просто и те ги хвърляш. Абсолютно. Е, не, аз виждам какво слушам. Ако не забелява, аз казвам изял на всяка победа. Да. Да, не, и джирито беше изял. Раунд 1. Fight. Нищи две игри загубих, ама бях на плюс между другото, след двете загуби. Да, между другото. Оня след две победи, сигурно пак е бил на минус. Няма блок, той е пасал. Ао, как бързам, направо на ръбък пана. Той беше с хеви кика, който трябва... Раунд 2. Майко, че съм прост! Само го казвам. А, не бъл как ме нашат да стоим. О, познавам тригар. KO! Изи. Чао, Дора, ли чух? Да, да ми чао. Чао ти, Едо! Чао. Да, биде на работа днеска.
Another One, който му знам два скила. Надявай се само как да спавим. For those who I wish to protect, I will fight you. I'll show you the divide in our class. Round one. Fight. Явно ще сме канени на рожден ден, но аз още не съм канен, не знам. На кого е? На двете дески. Те са на 20. Your league has moved up to silver. Round one. Fight. Demo fight. Време на бокса, ме майка му стара. Ау, не мога разбира какво прави тази мърша, е! Кросъп, бе. Ай, ти нормален ли си, бе? Не знам. Тупа работа. Па какво беше сега, бе? Ау! И падна. Човек. Аз
Se ce să stau să spaim toate. Da, e ultima prăscă, mă, da. Au, ne... Ce mă, Naxiuta, maică mu dă-i, ba! Стига, бе! Как можеш точно сега да си фейл на тъпия лут, бе? Добре. Не, от едно място не мога да се направя лута, човек. Не мога. Първо ми се очите да играя. Да ти пълна тъпото комбо, бе! Е, сега ще го направя 10 от 10 пъти. Добре, не беше 10 пъти. Два. Да съм изнервен. Зато и. Майко. Ооо. Как може тут 9 игри да няма ни един Рюкен, Акума или някой поне как знам да играя. Аз съм на блок, той ме удря. Ху! Ху! Е, би си майката, човек. Това просто са чаржни в един момент. И какво става тука, бе? Ти нормален ли си, бе? Как мина през мене стои подскачане, бе?
Все, це Fortnite. Може.